И как прия да станеш част от това събитие? Стилян ти се обади и мисли ли много как реагира изобщо? Да, да, той ми се обади, може и март месец беше, или края на февруари ще ти излъжи. Каза ми така и така, ще правя матч, каузата ми каза. И нали, ще имаш ли възможност да дойдеш? Аз му казах веднага, да, идвам със сигурност. Без значение, ако трябваш си преправя моята програма, но за матч ще дойде. Не съм изобщо мислил. Къде ви събрава с приятелството? В националния отбор? Да, с Стилян се познаваме дълги години. Още от младежкия национален отбор и почти заедно влязахме в националния отбор на България. Херо ни взе. И по лагери сме били много в една и съща стая. Много хубав човек, много хубав човек.